Здравейте, бъдещи майки! Аз съм доцент доктор Найденова, специалист съм по хранене и диететика и тази вечер ще ви запозная с най-важните данни, най-важната информация, която трябва да знаете за фолиевата киселина по време на бременността. Защо е толкова важно да се приема по време на бременност? Какви последици може да има недостатъчния прием на фолиева киселина? И най-важното, по какъв начин можем да се набавим достатъчно количество от това хранително вещество. Във втората част на нашата среща ще отговоря на някои въпроси, зададени от вас преди лекцията. И така, какво представлява фолиевата киселина? Тя е известна още като витамин B9, т.е. това е витамин от групата на B-витамините и се намира в много храни. Има и синтетична форма на фолиевата киселина. Това е така нареченото вещество фолат. Т.е. фолиевата киселина е естествената форма на този витамин, която се намира в много храни, а синтетичната форма, която се намира в хранителните добавки от някои обогатени храни, е известна като фолат. Подобно на всички останали витамини, и витамин B9 или фолиевата киселина е незаменимо вещество, и е необходимо то да се набавя в готов вид с храната. Фолиевата киселина е най-важна за обмяната на белтъчините и на ДНК, т.е. на генетичния материал на клетката. Тя помага на клетките тогава, когато те трябва да се делят, т.е. по време на размножаване. Много е важна, на практика е абсолютно необходима за правилното образуване на плацентата по време на бременността. А освен това има още една много важна роля, а именно роля в развитието на мозъка, още в ембрионалния период, но също така има много голямо значение на фолиевата киселина и за функционирането на мозъка в по-късните етапи от нашия живот, не само по време на утробното развитие. Значението на този витамин по време на бременността е свързано най-вече с засиления синтез на гени, с ускореното деление на клетки, на тъканите на плода по време на този период. Това е причината и за повишените нужди от фолиева киселина през вътреутробното развитие на плода. През бременността редица проучвания доказват, че се получава едно пренасочване на фолиева киселина от майчината кръв към плода. И на практика концентрациите на фолиева киселина в плътната кръв и в тъканите на плода са по-високи, отколкото в майчината кръв и в майчиния организъм. Има редица доказателства, че ниският хранителен прием на този важен витамин от майката е свързан с така някои рискове, неблагоприятни последици, здравни рискове за развитието и разбира се за самото здраве на потомството. Бих искала да ви запозная с най-важните източници на този важен витамин, фолиевата киселина. Много са храните, които могат да бъдат източник на фолиева киселина и трябва обаче да акцентираме, когато една жена е бременна, да акцентира върху приема на пресни плодове и зеленчуци, тъй като те наистина до голяма степен могат да обезпечат нуждите от фолиева киселина. Най-богати на фолиева киселина са пресните, турови, зеленолистни зеленчуци, особено тези, които са с тъмнозелен цвят, например спанак, зелена салата, аспержи, магданоз, копър. Различните зелета са много богати на фолиева киселина, като бяло зеле, като брюкселско зеле, броколи, картиол. Свеклото също е чудесен източник на фолиева киселина, както и тиквичките, зеления фасул, доматите. На практика почти всички зеленчуци. Тук е най-важното, което трябва да знаете, те да са пресни, т.е. да не са съхранявани много дълго време. Чудесен източник на фолиева киселина са и плодовете, както и някои ябкови плодове, орехи, бадеми, лешници. Пръстъците също съдържат значително количество фолиева киселина. Много добър източник са и хранителните добавки с плат. Има такива добавки. Трябва да се има предвид, че синтетичната форма на витамина, т.е. плата, приета като добавка или под формата на храни, които са обогатени с плат, така наречените фортифицирани храни. Тази форма се устоява по-добре, отколкото фолиевата киселина, която е натуралния витамин в различните храни. За ниската усвояемост на фолиевата киселина
голямо значение и факта, че този витамин не е термоустойчив. Тоест, ако една храна е много богата на фолиева киселина, но тя премине през сериозна кулинарна обработка, примерно сварим, опечем, изпържим, по някакъв начин премине тази храна през термична обработка, има много големи загуби на този витамин. До 75% от фолиевата киселина можем да я загубим, ако продължително време готвим на висока температура храна, която естествено е богата на фолиева киселина. Тоест важно е температурния режим, важно е колко продължително време ще готвим храната. Богати на фолиева киселина са и някои други храни, например бобовите култури, боб, леща, грах също са много богати на фолиева киселина, както и примерно червеното месо, черния дроб, то е особено богато на фолиева киселина. Но както вече разбрахте, термичната обработка на тези храни води до много сериозна загуба, много сериозна кулинарна загуба на фолиева киселина. Така че няма как да ви убедя, не би било редно да твърдя пред вас, че черния дроб или пък бобовите култури или пък пръстъците могат адекватно да задоволят нуждите на една бременна жена от фолиева киселина. По простата причина, че тези храни не е желателно да се консумират в сурово състояние или пък при една минимална термична обработка. Още повече по време на бременност е рисково тези храни, ако не са преминали сериозна термична обработка. За да може да се задоволят потребностите на една бременна жена от фолиева киселина, тя трябва да приема поне 4-5 порции пресни плодове и зеленчуци, които не са преминали термична обработка на ден. Тоест, 3 пъти на ден зеленчуци, 2 пъти на ден плодове биха били в състояние да обезпечат нуждите от фолиева киселина, ако жената не приема хранителни добавки. Какви са препоръките за прием на фолиева киселина по време на майчинство? Това, което важи за нашата страна, ще го споделя с вас на базата на наредбата за физиологичен прием на хранителни вещества на Република България. Препоръките за дневен прием на фолат при млади жени, такива, които са в детеродна възраст и на които може да им се случи това чудесно събитие, именно бременност и майчинство, желателно е тези жени да приемат поне 400 микрограма дневно фолат или фолиева киселина, в зависимост това дали е от хранителна добавка или от хранителен източник. А при бременност, вече установена бременност, е желателно жените да приемат поне 600 микрограма фолиева киселина или фолат. Без значение дали това ще стане с хранителна добавка или ще се набави по естествен начин от храните. Виждате, че всъщност потребностите от фолиева киселина при бременност се увеличават почти двойно спрямо една небременна жена. И смея да твърдя, че фолиевата киселина може би е единственото хранително вещество, при което потребностите по време на бременност се увеличават толкова сериозно спрямо една небременна жена. Защо е важно да се осигурят тези количества фолиева киселина при бременните жени? Защото ролята на фолиевата киселина е много голяма по отношение на развитието на плода. Най-вече фолиевата киселина има значение за развитието на нервната система на плода, като това значение е доказано в редица сериозни проучвания. Именно тези проучвания стоят в основата на препоръките, които се дават от различните световни организации във връзка с приема на фолиева киселина. Проучвания са доказали, че риска от дефекти на невралната тръба, така наречената спина бифида, както и риска от поява на вродени увреждания на гръбначния стълб и на главния мозък в плода намаляват с повече от 50% при жени, които в периода преди бременността и по време на началото на бременността, първите седмици от бременността, са приемали достатъчно фолат с храна или под формата на хранителни добавки. Витамина B9 оказва положително въздействие върху организма на майката, като неговият прием се свързва с по-ниски нива на стресовите хормони по време на бременността. Фолиевият дефицит е особено опасен в първите 2 месеца на бременността, тъй като тогава даже умерено изразен недостатък дефицит на този витамин увеличава значително риска
от нарушения в развитието на невралната тропа и от годените аномалии, за които вече стана на въпрос с кинодитите най-вече. Установено е, че дефицит на полевата семена в тези първи два месеца увеличава значително и риска от аборт, от спонтанен аборт, тъй като вече ви казах, полевата семена е много важна за формирането на плацентата. Затварянето на самата неврална тръба в ембриона става на 28 ден от зачатие, т.е. 28 дни след като яйцеклетката е оплодена. Това определя и критичния период, в който приемът на фолиевата семена е от най-голямо значение. Т.е. това е през първият месец на бременността. Първите 4 седмици се оказва, че са най-важни именно в тях, в този период да се приема достатъчно фолиевата семена.